Първо да отбележа, че това не е платена реклама, доброволно си дадох парите. И да, това е новата спирала на Maybelline, която гърми навсякъде и си взех, за да видя дали се заслужава да е толкова вайрал и да дам моето искрено, непоискано мнение. Да я изпробвам, ще си извия миглите. И само да кажа, че дъщеря ми изпревари и вече я изпробва върху устата си. И ефектът изобщо не беше вау. Сега да видим. Топ! Много ми харесва. Определено има за какво да е вайрал тази спирала. Погледнете само разликата. Миглите не са сплъстени изобщо и са супер издължени, обемни. Точно както ги обичам. Мале, много е яка. Да. 100% има за какво да е вайрал, казвам ви. И на другото око и да видим крайния резултат. Ето и на двете очи. Аз съм просто влюбена в тази спирала. Все едно съм си сложила натурални изкуствени мигли. Много ми харесва. Любимка ми вече. Още по-голям ефект, след като е позасъхнала спиралата, аз обичам пак да си извивам миглите, за да стане още по-уау ефекта. Ето и разликата. Просто топ.